Ангело има три въпроса към нея. Памбос, какво гледаш като хищник, бе? Много ми харесва облеклой. Облеклой? На мен облеклой ми харесва. Харесва ти облеклото, не знаеш как да го каже. Много му харесва облеклой. Облеклодо. Облеклодо. А, Стефке, въпрос? Какво ще ми изпълни? Какво ще ми изпълниш? Ами избрала съм едно парче, което е много ритмично. На микрофона ще помоля само. Много ритмично. Включва гръцко и кючек. Е, супер. Уважаеми зрители, представяме Полина Петрова Ангелова, която ще изпълни малко гръцко и кючек. Нещо на да. Господин Росен Метров, че да. Скасе, скасе, означава мукни, мукни.